Софийска опера и балет. Джузепе Верди. Аида. Само на 4, 5 и 6 ноември. С участието на Радостина Николаева, Баязгалан Дашнян, Габриела Георгиева, Гергана Русекова, Даниел Дамянов, Иванка Нинова, Нико Исаков, Костадин Андреев, Светозар Рангелов, Мартин Илиев, Бисер Георгиев, Ангел Христов, диригент Велизар Генчев, режисьор Уго Деана. Не пропускайте. Аида. Софийската опера и балет. 4, 5 и 6 ноември.